Здравейте, казвам се Давид Станчев, на 21 години. Уча в военноморско училище, навигация. Трета година съм там. Най-интересното и полезното нещо, което научих на борда на кораба, докато бях на стаж, е може би справянето в различни напрегнати ситуации, както и работата с навигационни електронни карти, също така с радари. Можем да кажем, че всичко, което го учим в университета на теория, там го прилагаме и е много по-лесно за разбиране и впоследствие ни помага. За най-голямото предизвикателство, което съм преодолял на борда, мога да кажа, че за мен лично беше начинът, по който ще се впиша в самата обстановка и самия начин на живот там. Но с добрия колектив, който има на борда, екипажа, всеки ти помага, всеки те разбира и нещата се случват много лесно. И не би трябвало никой да има никакви колебания за това как би се справил, понеже всеки би му помогнал за абсолютно всичко. Избрах РЕМ, защото ме спечелиха с условията, които ми предложиха, начина на представяне на тяхната програма, която имат за кадетите, също така и с начина им на задържане, за привличане на нови кадри, по същия начин и за кариерното развитие, което можем да имаме при тях.